Здравейте! Това видео ще бъде за историите, които си разказваме, как ни служат те и как можем да ги променим. Случва ли ви се да имате познат във вашето обкръжение, който непрекъснато си казва: много съм заед, много ми е трудно, непрекъснато съм пред бърнаут, ужасно е покрай мен, не мога да се справя и така нататък. Всеки има такива истории, които си разказва. Аз на времето си разказвах историята, аз не съм достатъчно уверена, аз не мога достатъчно, няма да се справя, ще се изложа и така нататък. Това са истории, които отново идват от нашето детство, от начина, по който са ни възпитани, или пък събития, които са ни се случили, или просто истории, които сме си втълпили. Тези истории ни пречат да бъдем най-добрата версия на себе си. И затова е хубаво да работим с тези истории и да ги преодолеем. Ако имаме история, аз не съм достатъчно щастлив, не съм способен, имам твърде много неща, които са ми на главата, не мога да се справя с работата, какво трябва да направим, за да преодолеем тази история и да погледнем живота си от по-различна перспектива и да започнем да си казваме по-различна история. Защото това е възможно. Нашия живот и качеството на нашия живот се определя от историята, която избираме да си разказваме всеки ден. Първото нещо отново е да бъдем осъзнати за това каква е нашата история. Как може да го направим? Може просто да хванем един лист хартия и да пишем. Да пишем това, което усещаме, това, което виждаме, да напишем как ни виждат хората. Втория начин, по който можем да го направим, е просто да вземем фидбек от хората около нас, най-близките ни, да се надяваме, че те ще бъдат достатъчно искрени с нас, ще ни дадат обратна връзка за това каква е историята и какво те най-често чуват от нас. Как може да им помогнете? Питайте ги: ти мене как ме виждаш? Какво според тебе, какъв човек съм аз? Какви са основните ми ценности? Щастлив ли съм? Какво ме прави щастлив и така нататък? Така ще разберете всъщност каква е вашата ограничаваща история. Вашата историята, която си разказвате. Това е много ключово, да осъзнаете, че това, което сте в вашия живот, е всъщност пряко свързан с вашата история. И това е история, която вие можете да разберете, можете да промените и можете да пренапишете по начин, по който ви харесва на вас. Вече сме разбрали каква е историята. И историята е: аз не съм щастлив, аз съм непрекъснато претоварен в работа, не мога да се справя, колегите не ме съпортват, сам съм и така нататък. След като имате тази история, подложете я на съмнение. Задайте си въпроса: това така ли е наистина? Колко пъти се е случвало това да е така? Какви са доказателствата за това? Дали има друга гледна точка? Дори на всичко това да отговорите не, дайте си повече време. Оставете го да отлежи във вашата глава. След което си задайте въпроса: аз всъщност какво искам да бъде? Каква искам да е историята, която си казвам? Как искам да виждам сама себе си? Как искам да ме виждат останалите? Искам да съм енергична, искам да съм енергичен, искам да мога да се справям с работата си достатъчно добре, да не съм пренатоварен, да не се чувствам изоставен от колегите си за това, че върша всичко сам. Каква е вашата история? Пренапишете я. Както написахте вашата стара история, запишете новата история. И започнете да търсите доказателства за тази история. Поглеждайте си я всеки ден. Какво сте написали? Припомняйте си вашата история и живейте я сякаш вече се е случила. Задайте си въпроса: ако е така, че аз се чувствам достатъчно уверена, или пък че аз имам достатъчно много време, чувствам се добре, чувствам се спокойна, какво ще бъде? Как бих живяла моя живот, ако е така? Какво ще се промени? Какво ще се случи? Задайте си този въпрос и оставете се, пуснете се да го изживеете, да си помечтаете. И започнете да търсите доказателства за това. Сменянето на история е като сменяне на очила. Нещата се случват така или иначе. От вас зависи как ще ги възприемете. Може да гледате през розови очила, през жълти очила, може да гледате през черни очила или през много замърсени очила. Това е вашия избор и това е вашата история. Така че изберете каква история искате да кажете. Ако си разказваме история за нас, която е, че ние сме уверени, че ние се справиме, нашия мозък подсъзнателно ще почне да търси доказателства, че нещата са точно такива. Още едно важно нещо. Оградете се с хора, които са искрени с вас
и които ви помагат и ви помагат да живеете новата си история, новата си идентичност. Това ще ви помогне много по-лесно да направите този преход. И да, на думи знам, че звучи много лесно. Аз мога да кажа и в действителност с действия е лесно, обаче трябва постоянство. Та, каква е тази история, която вие си разказвате, искате да промените? Ще се радвам да споделите, ще се радвам да кажете дали това ви помага. Отново обобщавам, идентифицирате старата история, написвате новата история и почвате да търсите малки, конкретни доказателства, с които да помагате на новата история да започне да бъде реалност. И си задавате въпроса, как бих живяла аз, ако се случи новата история, която си разказвам. И разбира се, вживявате. Пожелавам ви един прекрасен, усмихнат ден и да си разказвате истории, които са позитивни, empowering и силни. Чао!